Вейте, ние сме в обладана. Блъснате автобус, вижте. Тук има призраци. Тук мой наистина да има призраци. Няма призраци на живот. Спри на Павло. Що бе? Ще е по-харесен клипа. Тук има много неща. Дойдохме накрая да изследваме тук какво има, защото чувахме много странни звуци и тропане. Затова дойдохме. Ами, тук капака е изчезнал. Имаше... What the fuck? Ами, ето тук... Давай. Ето тук, където беше... Където... Олеле. Бяхме си отражението и тук имаше също едно отражение. Да, но сега го няма и дойдохме да разследваме малко. Елате да отидем до... Да дойдем бързо до шофьора. Тук има дрехи. Не знаеш, че так толкова зле. И аз мислех, че не. Са израснали даже растения. Его двигателя. Оле боже, тук вече е страшничко. Било отворен прозореца. Явно е било горещо време. Вижте, има ръкавици, шише. Откъде ли е този стилопорт? Не знам. Хора, тук е много задушно. Какво е той, бе? Страшно! Стъпих на човек. Това е ръчка. Вижте! Оле, по-голямо. Вижте микрофон, за да предупреждава пътниците. И вижте го как е микрофон. Оле, аз се махам. Чай, миналия път, нали, не имаше ли такова? Хора! Имаше. Ами, сигурно... Оле, боже, аз се махам. Плекчета ли? Не, това е марка на нещо. Оле, вече е страшно. Абе, я бегай. Абе, какво да бегаме, бе? Вижте, акумулатора бил е разбит отвътре. Оле, вече някъде сте... Какво става тука? Снимай, Сашко, вижте какво има. Вижте, това падна. Оле, аз се махам наистина вече. И аз. Вижте, това са много... Има призраци. Вижте, има белгът салам. Някой е ял. Вижте. Метла. Оле. Езиците са гадни. Да, малко е плашещо. Добре, абонирайте се за този филм и ни помогнете да убием тези призраци. Чао!